Здравейте, приятели! За тези, които следите канала, искам да ви кажа много голямо благодаря. Не съм от тези, които качат постоянно клипове и които се занимават с това нещо, защото първото нещо, което е в главата ми, има много идеи, които трябва някак си да успея да ги подредя, за да мога да ги реализирам. И докато се стигне до тази подредба е нужно малко време, за което се извинявам на всеки един от вас. Имах идея да започна с FIFA, но след два пача те я убиха напълно, така че изобщо не искам даже и да я слушам за тази игра. В момента съм наблегнал на Лига и на Counter-Strike. Имам няколко идеи, които трябва да се фокусирам, за да мога да ги направя. Също така искам да продължа, в смисъл искам да направя дейли влогове или поне, ако не са всеки ден, да бъда през 2 или 3 дни. Има теми, които искам да се изкоментират, защото голяма част от аудиторията, не само на моя канал, а като цяло на YouTube, не са попадали на такива неща или дори да са попадали, не са успяли да реагират като хората. Има доста неща, които се случват в България, които не са хубави и които се крият. Затова предпочитам да покажем малко или много как се случват нещата извън България, защото аз вече една година съм извън България. И ако трябва да бъда честен, изобщо не мисля да се прибирам. Имам идеи от личен аспект, имам идеи за въпросник, като два от въпросите, които има в главата ми, мисля днес да си изказвам мнението по тях и вие като зрители, в момента сме малко, но в бъдеще се надявам да оголемим канала, да може да покажем места, където съм, да отидем на други места, да ходим на почивки, да правим влогове. Не искам да изкарвам пари от това, правя го за кеф, ако трябва да бъдем честни. Така, един от въпросите, които днес мисля да изкоментираме, за които мисля да отворя тема, е въпроса за каква е идеалната възраст за всеки един от вас, за да направи дете. Имах доста така. Преминах през доста неща през последните 2-3 години, в които се срещах с хора, които имат деца, но въпреки това са разделени с половинката. И тенденцията в България е като цяло хората от 9-8 на горе до 2009, до където има деца, след като ги направят, да се разделят. Та въпросът ми е следния. Не само към тях, към всеки един човек. Според вас, каква е нормалната възраст, за да мога да имаш дете? И не знам какво е каличо. Според мен то се усеща, но реално погледнато, ако ти си готов, а човек отсреща не е, не знам. Лично мое мнение е, че не трябва да се разваля един човешки живот заради нескопосаност на някой друг. Защото ти като направиш детенцето, трябва да разбереш, че после идва един момент, където то трябва да израсне, да стигне до такава възраст, където му трябват и двамата родители. Не му трябва само майчината обич или бащината обич, трябват му и двете на един път. Защото ако трябва да бъдем честни, доста от
децата, които са с разведени родители, съвършват или наркомани, или са по затворите. Момчетата главно, момичетата са... Не искам да използвам лоши думи и да казвам неща, но всеки един от вас знае за тези лесните момичета в дискотеките. Уви, децата на такива разведени родители са тези лесни момичета в дискотеките. Уви, такъв е живота. Наистина е гадно, но за това искам да... Това беше един от въпросите, който развивахме теории с моите колеги тази седмица. Другия въпрос, който така развих, ми стана интересен тази седмица и го говорихме с доста хора, е до какво ниво се стига в България и до къде е стигнало развитието на България. Говорим главно за нашия край Петрич. Чух доста мнения, няма да споменавам имена, че града ни се развива в доста положителна насока. Добре, нека бъде така. Нека да сте в положителна насока, нека всичко да ви е окей. И така нататък, и така нататък. Говориме как в Европа влизат мангали, как в Европа влизат талибани. Нека бъде така. За мен спасение в България няма и няма и да има. По най-простия метод. Казвам ви го по най-простия начин, извинявам се. Казвам ви следното. По чужбина шетам от 4 години вече. Значи в България, докато си бях без значение родители, приятелка, приятел, с който и да седнем да хапнем, да направим нещо. По телевизията главно се облъчваха хората с казино и бързи кредити. Казвам го това, защото аз бях част от тази общност на казиното и на бързите кредити. Казвам го, защото ти на един 18 годишен келеш. Казвам келеш, защото и аз съм бил келеш. Така. Ти на един 18 годишен просто не можеш да му обясниш факта, че това е вредно и гадно нещо, което може да му развали живота. Ови, беше пред това да развали моя живот и за което съжалявам. Предния клип казах, съжалявам първо на родителите ми и след това на приятелите ми, които бяха част от моето ежедневие и съм ги лъгал постоянно заради тъпия комар. Хазарт, комар и съм правил грешки заради кредити и заради момичета. Но искам всеки един от вас да се замисли на това, защото всеки един казва, че да, брат, то мен това нещо не ме засяга. То не те засяга, защото в момента си без раничка. Но след време тази раничка, която ти ще имаш, нали знаеш, че като седнете да вечеряте и покрай това какви са неговите приятели, и тя ще започне да го прави това нещо. Аз казвам, моите родители никога не са били хазартни личности и никога не са дори стъпвали в казино, но аз направих тази грешка. И за това до ден днешен се изсърбвам по парата, но от всяко дъно има и спасение. За това оказвам, защото преминах през това нещо и ако има хора, които са зависими, могат да ми пишат, да се опитаме заедно да спасим от това нещо, защото това е болест. И колкото по-рано го разбереш, толкова по-лесно за теб. Не мислих, че е така, докато не осъзнах наистина какво става. Благодаря на най-добрия ми приятел. Беше. Поне не знам къде, какво прави. Надявам се да е добре. Господ, амин. Той беше първият, дето ми потикна към това да говоря с психолог.
говорих, но не се слушах психолога. И след като бях във връзка и се разделих с човека, който е бил до мене, не контактувам вече с този човек, с най-добрия ми приятел, реших наистина да послушам и да се отдам първо на тялото си, на душата ми, да дам едно изцеление, да се обърна към Бог и да се обърна към психолог. След всичкото това нещо, храма ни е тялото, душата ни е връзката с Бог, с себе си, и мога да кажа, че не съм се чувствал така в последните 5 години, както се чувствам в момента. В момента съм 83 кг, с извадена половин преса и изцяло фокусирам върху ежедневието си, върху това да си готвя, да играя, да се пера. Защото няма по-хубаво нещо от това да си самостоятелен. Колко по-рано хората го разберат, толкова по-добре. Доколкото за развитието надолу в нашия град и като цяло в цяла България, за мен няма. И трябва да си на някой, за да имаш нещо, или трябва баща ти да е някой, за да ти се отворени вратите. За хората с добрите сърца и такива неща, те винаги ще бъдат мачкани, ще продължават да бъдат мачкани и ще бъдат използвани от хората, които имат. Има доста хора с доста идеи, но или биват сумени, или просто им се замъгляват очите с добро заплащане, за да работят за някой, за да може този някой да продължава бизнеса да му работи, а човека, който знае да не отвори неговия бизнес. Затова нека всички погледнем на нещата реално и да не се самозалъгваме повече. По принцип, стримвам в Twitch. Всеки ден ще започна да стримвам от сега нататък. От 6 или 7 след обяд. Ваше 7-8 до 10:30, 11. Ваше. Толкова късно, защото просто първо трябва да си свърша нещата за деня. Трябва да си погледна тялото, трябва да се оправяме, трябва да ходя на работа и така нататък, и така нататък. Надявам се наистина хората, които го гледат това нещо, то е напълно аматьорска работа и даже е без никакъв едит, ако става за въпрос. Цялото това нещо го правя без никакъв едит. Както го виждам така си го качвам, защото целта на този канал е не да се показвам аз какъв съм и вау, да променям нещо и да бъде вау. Виж го той, така и така, така. Целта е да бъдеш истински, да покажеш на хората истинското си лице, това дали си се променил, това до къде си стигнал в твоето развитие до живота и така нататък и така нататък. Не искам да парадирам с нищо, нямам и с какво. Извинявам се за бомбоната. Просто искам всичко да бъде истинско. И този канал няма да има дори да стигне до такава степен, че да ми предлагат спонсорства и така нататък. Не искам нищо, искам просто да си сбъдна една мечта. Това е една моя малка мечта от дете, за която съм благодарен първо на Господ, че ме е дарил с такива родители, където съм имал възможност доста от нещата да ги имам. И въпреки това да не ги слушам, за което се извинявам отново. Благодарете на Господ за всеки ден, за това, че се събуждате до хората, които обичате. За това, че има кой все още на телефон да ви звъни и да ви попита: син, стана ли, или син, закусва ли, или добро утро, син, или да ви каже лека нощ, син. Благодарете. Рано или късно тия хора няма да ги има и оставаш сам. Колкото до развитието на канала от тук насетне,
всяка сряда и неделя или събота ще има по един клип. Било то едит от лига, от CS или просто е така да си поговориме на тема въпроси, защото имам доста въпроси, които в момента ми се въртят в главата. Ще си ги записвам. Но да, от тук нататък започваме да бъдем сериозни. Не искаме да не гоним гледаемост, а просто да изпълним една детска мечта. Въпреки, че сме на 24, точно след месец ставаме на 25. Пожелавам ви приятна неделя, приятен уикенд. За левскарите само лески, за цесекарите добра победа вчера. Доста интересни мачове има в Англия. Също така обмислям да направим предизвикателство с тях, докато играем лига, при загуба на игра от понеделник до събота, при загуба на игра да правим по 15 минути велометър и като натрупаме 10 или 20 загуби да се качваме на велометъра. И докато въртиме на велометъра да пусна някой футболен матч, било то Формула 1, било то MotoGP или тенис, без значение, да го гледаме заедно в Twitch, докато изпълна времето на велометъра. Но това са просто идеи, които първо трябва да си ги подреда в главата и след това да ще се допитам и до вас за тяхното изпълнение. Благодаря, че сте отворили линка и сте ме слушали как ви държа глупости вече 17 минути. Отново ви пожелавам приятна неделя. И това съм аз. It's me, it's real, it's time for Dark Woods. Чао и до сряда.